Добър ден! Днес 31 юли реших да записаш видеото на български език. Мислех на какъв език ще ме приемат хората. И щом вече мисля на български, значи трябва да го записвам на български. Утре имам рожден ден. Всеми едно на колко години съм, но родителите ми бяха щастливи, когато съм се родила, защото много чакаха дете. Независимо какво ще е то. Явно искаха момче, но се родих аз силна, красива, по своя начин и щастлива.